Вчера бях пуснал един пост във Фейсбук. Право на Армения избра европейския път. Чакаме ги в общия ни дом. И какви коментари, какво невежество. Ама какво да ви кажа, приятели, влезте във Фейсбук, в страницата и вижте за какво става въпрос. Колко бавно развиващи се същества има сред нас и живеем с тях. Дето ги наричам русопути. Сега, аз често казвам, изборите са като референдум. Излиза Възраждане, казва, гласувайте за мен, ще върна лева и ще ви изкарам от Европа и НАТО. И ще ближим задника на Русия. И не гласувате за Възраждане. Излиза другия, европейското така, гласуваме за него и той прави европейското. На времето така се появи и Петър Стоянов, който каза, ако бъда избран и гласувате за мене, аз ще пусна молба в Европейския съюз, ще пусна молба и в НАТО. И ние излязахме 65% го подкрепихме, за да пуснем молба и днес да сме Европейски съюз. И сега тук искам да ви напомня, на времето Абрахам Линкън премахнал робството. От 1 януари няма вече робство, освобождават всички роби, те се лутат из улиците на САЩ, не знаят за какво им служи свободата, не знаят какво да правят с нея и се върнали обратно при своите господари. И днес имаме орангутановци, невежи същества, русопути, индианци, всякакви туземци, които не знаят за какво им служи свободата, за какво им служи Европейския съюз, за какво им служи еврото, за какво им служи Шенген на отворените граници, искат да се връщат обратно при своите господари. Нека да отиват. Нас не ни въвличайте там. И Армения каза, не искаме да бъдем орангутановци, индианци, невежи същества, като нашите русофили, излязаха и гласуваха, искаме европейския начин на живот. Сега ще ви изброя няколко коментара, които видях. Чакат ги голям дървен, ще го ядат, вазелин да вземат едни такива работи, сякаш тя ги опънали, нашите русопути, и страх ги е другите да не живеят като нас. Те не искат да влизат в Европа, искат да излизат от Европа, пречат на Македония да стане днес европейска държава, Европейския съюз. Спъват го, вето, не знам какво. Щом сте братя, отворете границите, постройте мостове, постройте железопътни линии, магистрали, да няма граничен контрол между Македония и България. Аз така разбирам братството. А вие искате да излизаме от Европа, пък пречите. Наскоро сръбския президент се оплака от България. 5 пъти ни спъва България в европейския ни път. Сърбия също иска да бъде европейска държава, европейски съюз. Нашите пречат. Те не искат да бъдат там, но и друг да не бъде там. Те не знаят за какво им служи Европейския съюз. Те не знаят какво. Ама то Армения не било в Европа. Тук 1000 пъти съм ви обяснял. Европа е едно, Европейския съюз е друго. Европейския съюз е начин на живот, не е място на картата да вземеш България, да го поставиш между Чехия и Австрия и да кажеш, ето Европа сме. Това е начин на живот, начин на мислене, начин на отношение, правила. И хората искат да бъдат като нас. Даже Канада иска да бъде член на Европейския съюз. Член на Европейския съюз, макар че не е европейска държава. Лично Финландия го предлага. Финландия предлага да влезе Канада в Европейския съюз. Да, нека да влезе. Щом иска да живее като нас, да мисли като нас, да, нека да заповяда. Така е казал нашия апостол Васил Левски, който ще живее мирно и почтенно, той ще живее сред нас. И днес Армения иска да живее мирно и почтенно. Не, няма да влиза Армения. Украйна иска да бъде европейска държава. Не, няма да влиза. Молдова иска европейския начин на живот. Не, няма да влиза. Ама и ние ще излизаме. Ние ще пречим. Такива сте ужасни същества, направо аз най-простия начин да ви нарека бавно развиващи се същества.
Хич това няма в главите. Вие първото не знаете какво представлява Европейския съюз. Ето искахме еврото. Защо го искахме еврото? Да видят, че детските са 25 евро. Детските. Днеска излизате и пак ще делите родителите на тези деца, грамотни и неграмотни. Мръсти, повръщаме се от вас. Ето, видяха, че има дефицит в бюджета. Значи администрацията получава повече пари. Не трябва да получават толкова пари. На хората заплатите ниски. Видяхте НДК-то в загуба, пък 13 000 евро взима директора. 13 000 евро повече от президента взима. Президента взима 8 000, а шефа на НДК-то 13 000, макар че и на загуба. Това са ви вашите държавни предприятия. НДК е държавно и би било добре да се приватизира. Нека да печелят от НДК и да си правят по 25 000, 30 000 евро, както на времето казахме за тия фабрики. Казахме, от общите ни пари взимат и си правят хубави заплати, от общите ни пари. Правят си хиляди заплати, а от една страна и малцинствата не взимат на работа, само техни хора влизат там на работа, защото от държавата лапат заплати, дори и да са на загуба. И казахме, приватизация искаме, масова приватизация искаме. И всичките фабрики частна собственост. Айде да видим сега. Бонови книжки на всичките и да ги видим колко са търговско мислещи, колко могат да печелят и да си оформят заплати. И какво стана? Фалираха. И после се продадаха фабриките. На нас ги продадаха. Всеки един от нас взима дял. Не го продадаха на чужденци. Масова приватизация, на всеки беше раздадена бонова книжка. И защо не можаха да прокопсат тия гладни кучета, дето си правиха заплати от общото? Защо не прокопсаха? И днеска трябва и НДК-то да бъде частна собственост. И Пирогов трябва да бъде частна собственост. 25 000 лева и 13-14 000 евро и той взима. Чакай да видим, печелиш ли толкова? Печелиш ли? Да, взимай 13 000, но докарай една печалба на държавата, на общата каса. А те са на загуба от години наред и си оформили едни хубави заплати от държавата длъжна да да от нашите общи пари. Извинявайте. Вземете и се съобразявайте. И още веднъж честито на Армения за техният избор. Европейски цивилизован избор. Ние имаме индианци, които не искат да живеят цивилизовано. Не отиват нито един от тях в Русия. Никой не си праща детето в Русия да учи. Карат западни коли, имат западни телефони в джобовете си и голямата работа и пак за Русия мечтаят, за външните туалети. Белята да ги удари.